Продава се една много запазена Dacia Duster на реални километри, заводска газ, най-високо ниво на оборудване, поддържана единствено и само авторизиран сервис на Dacia Renault. Колата е с пълен пакет екстри за модела, заден партроник, задна камера, затъмнени стъкла, рейлинг, най-високото ниво лети джанти, 4 камери за 360 градуса LED фарове, фронтови оф-род спойлери, предна камера, допълнителни светлини, подгрев на седалките, заводската газ, тези, които са по-далече, да могат по-детайлно да видят този автомобил, който наистина се заслужава, особено в съвременните условия, при които горивата са много скъпи. Колата е перфектно запазена, защото 90% от времето и от километрите са изминали на дълги разстояния извън градско каране, което е доста по-щадящо за автомобила, отколкото градското каране. Темпомат има, перфектна мултимедия с безжичен Android Auto и Apple CarPlay, старт-стоп система, климатроник, режим на екошофиране, сляпа зона, камери, 2 USB-та отпред и 2 USB-та отзад. Това са седалките, перфектни, запазени. Перфектно работещ двигател, винаги обслужен, пак повтарям, в авторизиран сервис с надлежно водена сервизна история. Ето и отзад. Перфектен салон. Който не е манипулиран по никакъв начин. Допълнително претапициран и така нататък, което автомобила почти няма следи употреба. Абсолютно запазен на боя и лак. Няма прегаряния от слънцето. Това е перфектен багажник.
Сега ще отворим и двигателя. Регулиране на фаровете. Отваряме двигателя. Ще има съдействие. Въобще не е мит сега. Както може да се види, няма никакви течове на масла. Един разумен автомобил за разумни хора. Възможност за тест драйв. Възможност за проверка в сервис. Заповядайте. На тест драйв.